Това е мястото, уважаеми зрители, на което ще изтеглим седмичната лотария с касовите бележки или така наречената томбола на Националната агенция за приходите. Започва разбъркването на числата, за които се крият вашите егенета. Всички, които през седмицата са регистрирали своите касови бележки на kasovbon.bg. Имате възможност да спечелите, разбира се, когато спра компютъра. Ще разберем този от вас, който тази седмица ще говори по чисто нов мобилен телефон, смартфон с добри технически параметри. Това е наградата, която от Националната агенция по приходите осигуряват. Както знаете, напомням, че веднъж месечно, това се пада следващата неделя, в деня на изборите, на 6 ноември, ще изтеглим и голямата месечна награда, която е чисто нов телевизор с плосък екран, LED технология, така че той също е модерен, удобен, нов, така че може да гледате телевизията си на него. И още нещо, през месец декември имате възможност да спечелите голямата награда, която в нашото студио ще бъде чисто нов лек автомобил. Така че това е наградата, която ще спечелим на 11 декември. Но време е вече да спра компютъра, време е да разберем кой ще спечели тази неделя, този път чисто нов мобилен телефон. Спирам и това е някой, който е роден на 29 ноември 1959 година. Този някой без съмнение е дама, госпожа Георгиева пише, но най-вероятно е Георгиева от Плевен, която е пазарувала за 12 лева, така че госпожа Георгиева от Плевен печели чисто нов мобилен телефон. Много бързи две резерви ще изтегля, 90 набора госпожа Петрова от Варна срещу 6 лева и 5 стотинки и още една резерва госпожа Петкова от Добрич срещу лев и 40 секунди. Толкова честито на победителката този път. Сега ще продължим с нещо, което музикалната гилдия или поне детската музикална гилдия очаква с нетърпение. Това е детската Евровизия в Малта, където Лидия Ганева, страхотната Лидия от Пловдив, ще представи нашата страна. Разбира се, подготовката е в разгара си. Как изглежда тя, какво предстои на Лидия, пее ли, как се облича, как ще изглежда хореографията. За всичко това разказва репортажа на Диана Тодорова.